Добър ден! Още обичам младеща. Чичо, може ли една кутия цигари? Може ли, що да не може? Чичо, а може ли една бутилка ракия? Може ли, що да не може? Препоръчвам ти става много добре. Чичо, може ли едно порно списание? Чичо, аз това го имам. Няма ли нещо много? Това го нямаш. Жестоко! Тая от кога я сърца. Чичо, и една кутия пиратки. Как пиратки, бе, моят момче? Тя колко години? 9? Не може. Пиратките са забранени за деца. Чичо, може ли да измислиме нещо? Ти що не каза, че са за баща ти, бе, моето момче? Какво иска баща ти? Тате иска една кутия пиратки. Показвам ти ги, за да видиш имам. Не, че нямам. Пиратките са архаична концепция за посрещане на новогодишните празници. Това най-много пръще ти откъснем. Ефект няма. Имам нещо колкото за теб. Римски свещи. 6 изстрела, 10 метра, 20 метра, право десетка. Заповядай на случай. Само трябва да ги държиш в ръцете, защото иначе ако го забиеш от земята и най-много да литне и няма ефект. Това е като свещи за детски рожден ден за тортата ми. Няма ли нещо по-сериозно? Ах ти! Харесваш ми! Печен си, Разбираш? Имам нещо като за тебе. Пиратка 3 грама. С изтекал срок на годност. Китайска, фалшива. Най-хубавото е, че не знаеш кога ще гръмне. Може да гръмне и преди се запали. Това е за масово поражение. От тази влизаха най-много в Пирогов миналата година. Аз търся нещо такова, дето да цепи мрака, нямаме ли? Прав си, моето момче. Един приятел е недоволен. Купи на детето си такова и само виждате му изгори. Учени се раждате, вие не мога да ви излъжи човек много лесно вас, Разбира, значи. Имам нещо. Това е специална селекция. Аз си го пазих за мене. За теща ми. Ама тя умре кучето и тази година, че караме сами. Ще ти го дам. Само за професионалисти. Противопехотна мина с дистанционно управление. Ставаше средата между блоковете и точно знаеше. Мяу! И комплексът изчезва. След това най-добре си избият комплекса. Яко! Ти ще оттам ще взема. Ама мен ми трябва такова нещо, дето да цепи мрака. Няма ли, бе? Какво така, бе, моето момче? Ти много години ще посрещаш или ще? Ich war Harmarsus und Junior, Manchmal nochmal CSK. Ein Harmen, Schwimmen, Чичо, може ли малко по-бързо, че тата се притеснява, че ще изпусне самолета?